Е предаването, което гледате, сега при мен е господин Радостин Василев. Добър вечер. Добре дошли, господин Василев, лидер на партия МЕЧ. Здравейте, благодаря за поканата. Най-голямата извънпарламентарна партия, според гласувалите в България. Мога ли да кажа така? Да, това е истина. 64 000 гласа. Благодаря страшно много на хората, които ни подкрепиха и на тези въобще, които гласуваха. 64 000 гласа и 3% за МЕЧ на изборите. Всъщност не ни стигнаха, за да влезем в Народното събрание. Но сме най-голямата партия, която е извън парламента. Не коалиция, партия. И сме всъщност много сериозен фактор, който вече не може да бъде заобикален. Така е, но така се случи, че вие не влязохте в парламента. Всъщност, какво стана на тези избори? Ами аз няма да крия. Преди малко човека, с който вие имахте сериозни закачки, каза тук в това студио, че вие сте имали една от най-добрите кампании. Аз няма да крия, че имам известно разочарование, защото това, което виждах при обиколките ми на страната, имах вътрешна убеденост, че МЕЧ ще бъде част от парламента. Естествено, ние не можем да обвиняваме българския народ за неговия избор. Това, което е сметнал за правилно, избрал е, но на нас ни унищожиха много гласове, господин Колев. Как стават? Ами обявяваха ни много бюлетини за недействителни. Не мога да ви кажа точно колко са, но са над 10 000, което е... Ние нямаме застъпници, нямаме членове на секционни комисии. Да. И имахме сигнали от цяла България, че по 10, по 7, по 6 бюлетини на МЕЧ са обявявани за недействителни, а те са действителни. Така че спрямо нас имаше геноцид. Ние бяхме скрити от медиите, никакви покани, социологиите, престъпната българска социология не говореше за нас, до като не излязохме на 3% и тогава ни даваше 1%. Всъщност, те не можаха да разберат, че 70 000 човека ще гласуват за МЕЧ. Те за това много хора останаха с впечатлението, че това е процента ниския, а не нормалният 3%. Точно така. Да. МЕЧ има 3% и 64 000 гласа, а реално имаме над сигурно 4%, защото ни унищожаваха бюлетини. Какво стана на тези избори? Слушам, да. На тези избори Пирова победа на Борисов. Казах ви тогава, много често ви гостувах по време на кампанията, че ГЕРБ и ДПС ще бъдат силни, че са първите две партии, но Борисов е пред невъзможност да състави правителство. Този човек вече е крайно неприемлив за какъвто и да е било коалиционен и всякакъв друг формат и заради това, което причини на Продължаваме промяната Демократична България предишния път. Така че независимо от победата на ГЕРБ, те са минус 130-40 000 гласа, никога не са били на толкова ниска кота, тази партия отива в поетапно и систематично става невъзможно, колкото и да печели избори, да управлява. Нещо много грозно се случи. ДПС е втора политическа сила. Ако сега не светне лампата на българския граждани, на българското общество, че не може Пеевски да бъде втора политическа сила и тези хора не излезат на следващите избори масово да гласуват срещу този модел, не виждам кога. Вижда се, че народа е разочарован, бойкотира изборите. Вижда се, че явно не сме в състояние да генерираме достатъчно голяма подкрепа, за да се противопоставим на модела. Направиха много силна кампания. Направиха структурите на МЕЧ в цяла България. Имаме структури, които са страшно активни. Хора, които имат доверие в това, че промяната е неизбежна. Истината си пробива път. Така че не всичко е загубено. Аз очаквам, че ако нямам нещо много грозно като сватба, най-вероятно има такъв народ. Те коментирате това, което се публикува напоследък, защото не смея да твърдя, че това са така новини, които са от самите централи. ГЕРБ, ДПС днес се срещат и казват, че имат така общи моменти в политиките за развитие на страната. Генерал Атанасов поиска вот на доверие. Днес го е получил, но каза, че няма да участва в разговори. Вижте, ГЕРБ и ДПС всъщност са едно цяло. Да. Там центъра на влияние се казва Пеевски. И Борисов все повече натикан във ъгъла. Самия факт, че... Добре, Борисов не го ли разбира това? Не, напротив, осъзнава го прекрасно. Само, че вижте тези мили дами. Да. Една от тях трябва да е в затвора на всяка цена. Теменушка Петкова. Тя води преговори за съставяне на правителство. Абсолютен затворник трябва да бъде, но за другите няма да коментирам.
ние сме изправени пред тупик. Да. Тоест, кой ще бъде? Вижте, има такъв народ. Винаги е бил в качеството любовница на ГЕРБ и по-малко на ДПС. Сега, може би, ще стане официална такава. Ако не стане, ще стане следващия път. Надявам се, че ще стане ясно следващата седмица или до края на тази още, дали е възможно да се създаде правителство. А ако има правителство, що ще е в рамките на, може би, евентуално третия мандат. Не го виждам с първи, втори мандат. Такова правителство. Е, третия мандат може би ще бъде връчен на Възраждането. Няма, не мога да го прогнозирам, да. Но тук правителство е възможно единствено с третия мандат. Докато Данчо Цонев, Теменушка Петкова и такива откровени мошеници ходят и говорят за съставяне на кабинет в България, няма да се оправим. Разочарованието ми е от това, че Комеч беше в парламента, нищо нямаше да остане скрито от българските граждани. Обещахте като корупционни разкрития и така нататък. Точно така. Те са на дневен ред, но когато корупцията управлява държавата и когато корупцията сяда да говори за правителство днес в лицето на ГЕРБ и ДПС, нищо не е възможно. Този мазник с смазната физиономика, виждате ли го? Този да. Трябва да обърнат надолу главата. Ако Комеч беше в парламента, тези хора се чувстваха, щяха да се чувстват застрашени. Защото няма партия, нито величие там измислени проекти, нито ИТН. Всичко е настроено за консумация на властта. А в България идеята е, че ще има истинска реформа и промяна, когато ГЕРБ и ДПС не са хората, които и партиите, които сядат да говорят за ново правителство. Те трябва да са в изолация. Те са в изолация, но е много трудно обществото и хората да го приемат. Добре, при провал, примерно, на първия тур да предприемем, че това се случи. Да приемем, че това се случи. Дали ДПС ще успеят на втория? Това ще бъде отвратително. С мандат на ДПС да се съставя правителство в България в условията на геополитическа нестабилност, в условията на войни в региона, в условията на това, че лицето, което представлява ДПС, е символа на корупцията в България. И най-отвратителната фигура, сигурно след поп Кръстю, който, между другото, историята го е реабилитирала. Но аз не мисля, че е възможен мандат. Доган имаше едно силно, така, може би, стратегическо решение. Той никога не правеше ДПС първа или втора политическа сила. Но агресията на Пеевски, безпардонното му поведение с брутално купуване на гласове. Е, това не може да става без знанието на Доган. Сигурно, не съм специалист по темата ДПС. ДПС не трябва да бъде във властта и не трябва да бъде фактор в политиката. Това е позицията на Меч. За съжаление обаче ще трябва да изстрадаме нашето участие и така по-сериозно влияние върху политическите процеси. Мисля си, че идват избори септември-октомври и моля хората да не ходят на море или на почивка, да излезете да гласуват. Е, ако е октомври, те вече ще са... Те винаги могат да си намерят оправдание. Как коментирате думите на Христо Иванов? Цитирам точно. Америка губи стратегическа инициатива, трябва да се оправяме сами. Тя току-що загуби Грузия, изгуби Северна Македония, Путин държи пръста си върху червеното копче на Босна и Херцеговина и да тежки времена ще трябва да се оправяме сами. До сегашния модел се изчерпа. Ами, когато един служител е освободен от работа, той винаги е леко критичен към предишния си работодател. Да. Така че Христо Иванов силно преекспониран образ на много така странно възпят в някакъв експерт, лидер. За мен той е абсолютно невъзможно било да обединява никаква демократичност и общност около себе си. Обаче за мен е, да, интересно от тук нататък как ще процедирате и Меч ще продължи да съществува. Нали? Меч ще първа започва да съществува, все пак сме на 6 месеца. С 64 000 гласа зад нас, аз нямах право да се откажа от борбата. Не трябва да ги предавате тези хора. Няма да ги предаваме. България има нужда от истинска опозиция. За нас гласуваха повече хора, отколкото сбора между Солидарна България на Майя Манолова и Иваня Григорова и на Вили Лилков, Синя България. Синя, нали така беше? Така че, вижда се, че ние генерираме енергия. При нас всичко е истинско. Ние нямаме кукловоди, нямаме финанси. Един път появим ли се в голямата сцена, съм убеден, че нещата ще се променят. Аз създавам голяма системна центристка партия.
Да. Аз не създавам Варненска независима република от хайдуци и от крадци, от някакви мошенници, дето се опитват с глупости да лъжат хората и да ги приобщават. Така че рано или късно ще успеем. Експертността, която има в МЕЧ, енергията в структурите е гаранцията за това, на следващи избори ние ще сме още по-силни. Щом не сме успели сега, значи нещо не ни е стигнало. Надявам се да го... Лошото е, че голяма част от партиите са, хайде да не казваме, червен с жълт картон. Не, искам да ви кажа съвсем отговорно, че Ваня Григорова и Майя Манолова приключиха политическата си кариера. Да. Вили Лилков и Сина България приключиха. Васил Бошков приключи участие, ако има разум. Да. Гешев му се смеят всички. 3003 гласа има. Въобще, нали, това е смешна работа. Всички тези избиратели няма къде другаде, каня ги официално да станат част от МЕЧ. Защото ние не делим хората на леви и десни, а ги делим на антикорупционни и прокорупционни. Делим ги на тези, които искат да се борят с модела, тези, които не искат. В момента се занимавам с тягане на редиците. Имаме протест на готовност. Ако стане сглобка, ако има някой, който даде възможност на Певски и на Борисов да управляват, той ще бъде преследван до дупка от МЕЧ и от мен. Тоест, ние сме в предпротестна ситуация в момента и ще информирам структурите в България да очакват тези дни първия протест най-вероятно на МЕЧ. Как коментирате обаче ситуацията в лявото, БСП? Вижте, това е наистина изключителен срив. Да. Аз смятам, че той си има причини. Но за тези причини трябва да отговарят хората в БСП. Мисля си, че моделът БСП 800 000 гласа, 700 1 милион гласа е невъзвратимо загубен и няма как да стане. Мисля си, че вътре Корнелия Нинова изтощи огромната си сила да се бори с мръсниците в БСП, герговци, които всъщност обезкървяваха систематично поетапно БСП и затова в МЕЧ като усете, че някой има някакви нечисти цели, сега ще им отреже на много хора главата. Още утре, във вторник, имам изпълнителен съвет. Така че твърда ръка трябва и не трябва да се допускат никакви предатели на каузите. Не възстановиме БСП вече като Българска социалистическа партия. На Корнелия Нинова на местото бих се оттеглил. Тя се оттегли. Истински. Да. Защото според мен не е тя основният виновник за гласовете, а много-много други вътре фактори, но това е мое странично мнение. Явно е работено. И не трябва да участва на нови избори. И трябва да остави тази партия, ако има някакъв шанс да бъде съхранена. Но не ми се говори за БСП. Не, аз искам да просто да чуя и вашето мнение. Това ми е мнението, не очаквам за мен резултат. Това беше тема за разговори последните няколко дни, водеща тема. Искам да ви кажа, че не е нормално Корнелия Нинова и БСП да получават гласове, колкото такива измислени проекти като Величие, които са абсолютна измама. Не е нормално. Те имат 20-30 хиляди, 40 хиляди гласа разлика. Добре, те Величие се появиха едва ли не от нищото. Не знам. Аз наблюдавам поведението на лидера им и на техния основател, Ивелин Михайлов. А той не е член даже и на партията. Не знам какъв е. Това е измама, пирамида. Това е нещо, което ще излъжи избирателите, които са му вярвали, 100 000 човека. Това е поредния опит да се вкара нещо, което всъщност не се знае какво е. Блестяща посредственост виждам в Ивелин Михайлов и всъщност, ако вярвате, че земята е плоска и че под царичената дупка има извънземен кораб, може да гласувате за тях. Извинявайте, вие не знам дали знаете, но аз съм ходил да правя репортажи в царичената дупка преди много години, когато всички вярват. Значи вие може да сте гласували за Величие. Не са виновни избирателите. Да. Странна работа е това нещо. Никога толкова посредствени хора не са се явявали на политическата сцена. Всъщност това е еманация на политическата простащина, която започна от Марешки, премина в Има такъв народ, еволюира във Възраждане и част от техните депутати. И сега това е всъщност апогея на политическата простащина с кръщчето и с кубинките и с рибарските дрехи. Колегите се шегуват, че сега в парламента ще отвори дюнер за
за тоя Марков и ще има ловно-рибарски магазин в близост, да може да си купува кубинки. Странно добре е, че такива хора успяват да генерират 100 000 гласа в България. Но станалото станало. Да са живи и здрави, пожелавам им успех. Какво те не ще могат да бъдат нищо в парламента, освен проекта Стефан Янев и да отекат в канала. Нито имат говорители, нито имат стратегия, нито имат цел, нито имат идеология, нито имат експерти. Нищо нямат, имат да, някаква странност. Да, но широко се шири мнението, че те са проруски, проамерикански проект. Какви проруски проект? Те са прогерберски проект. Създаден от Евелин Михайлов с помощта на герберски структури. Нищо няма американско и руско там. Марков говореше 2 години проруски, после извънш каза, че Евроатлантик, така че такива хора. Добре, от тук нататък как ще работите вие като лидер на меч? И създавам широк фронт в момента, правя срещи. Ще запазите ли структурите да знаят? Не само ги запазваме, ние ги разширяваме. Явно трябваше да изкараме 3% и 65 000 гласа, за да се сетят много хора, че меч съществува. Ежедневно ни се търсят хора. Аз създавам траен центристски проект, който ще бъде голям проект. Това, че сега сме на гръба на влизане, следващия път ще бъде в парламента. Събирам експерти, които са на най-високо ниво в държавата, защото държавата се управлява от експерти, а не се управлява от фризьорки, от салоните им, от някакви застрахователи и от охранители от НСО. Държавата се управлява от адвокати, юристи, от инженери. Държавата се управлява от специалисти, които знаят какво трябва да направят. Такива, дето говорят за вселенския мир и войните на какви бяха там на светлината и че Бог не съществува, а те вярват в него. Той слоган е такъв от пепелта към слънцето. Да, това е на Бог Зевс. Да. Така, те са езически тези вярвания, но да приключим темата, те ще бъдат разкрити, те са разкрити вече. Въпросът е, че господин Колев, защо по дяволите на българската политическа сцена успяват само мошенници? Не мога да си го обясня. Ами защото в България, според мен, няма истински политически диалог. Няма истински политически елит. Колкото по-голям мошенник си, толкова повече подкрепа генерираш на избори. Така е. Това ще се промени. Вие казахте за Искрен Митев. Ето, той днеска във вашето предаване каза много правилни неща. Явно лечението, което му провеждах в продължение на 1 година, се отразило. И направо ми е мъчно, че той няма да бъде в парламента. Но без мен той в парламента нямаше да се чувства пълноценен. Така е, но има и още нещо, което трябва все пак да ви попитам, да чуя вашето мнение. Едни хора излязоха от гората и направиха така изявление, че край, няма да подкрепяме ГЕРБ. Добре, те могат и с космически кора потре да кацат някакви хора и да кажат, че не ви ли се струва малко странно? Хората от гората от една гора в... Те са шумкари и са се скрили в гората, защото ги е страх да се покажат. След 330 000 минус, разпада на продължаваме промяната демократична България необратим. Единствената позиция, вижте комуникационния им канал и начинът им, по който говорят с избирателите, е тяхна работа. Нали? Те утре могат да говорят и от някое предаване кулинарно, но единствената правилна позиция за тях в момента е ние няма да подкрепяме. Ма вие сте виновни за всичко това, което се случва в момента. Вие направихте възможен първа, втора ГЕРБ и ДПС. Ако вие преди 1 година не се бяхте прегърнали, Борисов нямаше да направи правителство, вие щяхте да сте с много повече гласове. Там разпада и ерозията е постоянна и тя ще се случва, ще се разделят. Искрен Митев не иска да го признае тук пред вас, но те ще се разделят, защото Кирил Петков е тежест за гласоподавателите на ДБ, които, независимо дали техния лидер ще яде малки деца и канибал, той си е лидер на умните и красивите. Те гласуват днес там под строй. 200 000 абсолютно психично болни, които нямат никакво значение за управлението на България. Тези трябва да бъдат държани настрани от властта. Това, което каза днес Румен Христов, мислите ли, че ще се реализира? Той каза, че ще има 4-годишно управление на това правителство с 4-годишна проевропейска програма. Еми, ако се реализира, това трябва да стане с помощта на Има такъв народ. С помощта на Възраждане или с помощта на БСП. И аз не виждам това как ще стане без да има протести в България. Ако това стане, очаквайте есента,
грандиозни протести, които ще свалят такова правителство. В България, докато ГЕРБ и ДПС не бъдат отстранени от политическата сцена, няма да има стабилно управление. Защото оцеляването на Борисов и на Пеевски са го поставили над държавния интерес. Пак говорим за модела кой? Модела кой? Трябва да бъде надживян модела кой, модела Теменушка и модела любовницата си ги слагаме в преговорния екип. Когато надживеем този модел, тогава ще има възможност да говорим за политика. Сега говориме, че модела оцелява с 850 000, 900 000 гласа. Да говорим за легитимност, когато 60% от хората не гласуват. Никаква легитимност няма. 8-9% избират победителя на избори в България. От хората, които имат право на глас. Критикувам хората, които не гласуваха. Трябва да гласуват, защото в противен случай е невъзможно, изглежда непреодолимо, а те са, тези хора ги помня, лято на 21-а година, бяха просрани. Обаче има нещо друго. Трябва да се помисля и по въпроса. Ние имаме страшно много партии. Аз ви казвам, ако една партия два поредни избора не събере 2% или не участва в два поредни, да, така трябва да бъде заличавана. Да. В България трябва да има 10 партии. Ние имаме 120, 130. На избори участват всякакви хора, които нямат никаква представа, дали, нали, не знам защо участват. Добре, кой има интерес да е така? На въпроса не е кой. Със сигурност никой няма интерес да е така. Но изборният кодекс трябва да бъде променен. Така ще се създадат системни, големи партии, които традиционно получават добър резултат, които имат дълготрайна политика, а не един път съм русофил и говоря срещу американците, говоря ви за полковник ли, какъв е. После сме евроатлантици, после ни моля посолство за помощ, че ставаме проруска република. Нали, тези лавирания са възможни само в измислени, имагинерни AliExpress проекти. Когато си системен и последователен и дългогодишен на сцената, ти нямаш право да говориш такива неща. Да ги заличават. Ако Меч нямаше 65 000 гласа на изборите сега, аз нямаше да продължа да се занимавам с това. Аз и сега, нали, да, говоря с колегите, им казах... Да, сега трябва да защитите тези 65 000. България има нужда от умерена пробългарска партия, която в рамките на съюзите, в които участваме, в тези тежки геополитически времена, да оценява правилно как се защитава националния суверенитет. България няма нужда от сглобки, от еврозона и Шенген, от измислени приоритети, поставени ни от американското или някое друго посолство. Виждате, вчера на геополитическо ниво не е ясно как ще приключи конфликта в Украйна. 13 държави не подписаха. Както и да приключи, каквото и да стане, ние тук сме загубили абсолютно цялото сензивитет, усещане на обществото, че то влияе върху изборите. Бойко Борисов не е несменяем. Той е проблемен за политическата система в България. Той трябва да бъде премахнат, заедно с Делян Пеевски. Как да го премахне човек, който изглежда като футболна топка? Няма как. Как да го премахне Костадинов? Ето, Възраждане. Кои поредни избори те нямат мандат? Ми той повече раз няма да има този човек. Когато се капсулира в една крайност, когато си залитнал в три реплики, в популизъм краен, тогава имаш трета, четвърта политическа сила. Идеята е да имаш мандат. Възраждане пети път нямат мандат. Губят от тук нататък. Така е, добре, тъй като трябва да приключваме и вие споменахте за срещата в Швейцария, току-що ми излезе една новина, едно мнение на Столтенберг. Знаете ли какво е казал? Какво е казал? Може да изглежда като парадокс, но пътят към мира е повече оръжие за Украина. Пътят към световен конфликт е повече оръжие за Украина. Българското общество не желае да намесваме България в помощта за Украина. Столтенберг говори като типичен представител на НАТО, обаче отвъд океана. И имаше на изказвания в миналото, че и Англия е в Европейския съюз, но все пак е остров, нали? Да. Ама ние сме така. Господин Дегол. Точно така. България трябва да абсолютно независима позиция да взема в този конфликт. Много ви благодаря, господин Василев. Ще се видим в най-скоро време да продължим този разговор, тъй като ще бъде интересно вие като човек, който вече не е в парламента, да направите коментар на това, което ще се случва там. Благодаря ви много. И аз ви благодаря.